cringe is becoming. Usa também, zaz. Tá bom, parece, brato, essa cringe as fuck. One enemy remaining. Da nossa. Posso virar um, brato, de cada lado. Oh, como você sexy, brato, né? Frau. Como você sexy, tchvek, Michael. Ajeita, calota, né? Olha qual que são os crits. Michael, você sexy. Sou tchuk, que sou tchuk. Quem me dá o kill, né? Ah! Ah! Nossa, você tá nessa name, cadê? Какво, cadê? What? Where you are? Мене го чува, брат. Мене аз се направи да може да те го обиди. Сериозно? Съм просто вазът. Поне му мърнеш. Айде, няме нас, няме нас, нас. Стой пет на жето, стой пет на жето. На малко че. Айде, мате! Изи! Изи! Блица ми мортали, брат. Ага, де да знаеш. Ми разкажеш, че по принцип биеш такива печаги. Да, да. Съня ми, брато. Вчера канцанува. Брат, ти е баш мене? Е, брат, аз не мога играеш такъв пуши стайл, никой не играе така в нашия ранг, брат, те пушат всеки път. Е, пане, как умираш такива почаги? Е, брат, как да не умирам, брат, не мога... Ама ние имаме си ли гайм, брат? Няма си ли гайм? Не, имаме ранг, сега може да вземем... Брат, те не са най-добрите, те просто ли гаят много, защото нас, аре, аре. What? Как го правиш това, бе? Лисо? Това е впечатляващо. Ти може да бръжиш така? Вау, това е впечатля. Ръцете в небето да ви видя, това ми стига. Ушак! Дем! Дай му! Това беше най... Изи! Добре. Ей! Ушак, брат, си много тъп. Разбира се. Ама, за кой ми служи това нещо, бе? Това се обърна! Дай, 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 дай. Убих го, докато съм попашнат! So what are you doing? What this toxic guys? 120. Можеш ли ми да го даш ми? Don't kill, don't kill, don't kill, don't kill. Ауре, ваде, knife, knife. Убили го? Не! Не, не, баш така. Мастерзама ме гледат. Мо не искам да го убия! Ева да чупим това, ева да чупим. Айде! Чакай, ще учим и там. Какво било? Брат, да уисна ли докато кемпя? Да, да, да. Какво е така, да. Брато, уисна ли докато кемпя? Да. I will not lie, but if you ask where I'm staying tonight, I gotta be like, oh baby, no baby. Been a long night here, and these long, long legs, and everywhere. Hold up now, you look good. I will not lie, but if you ask where I'm staying tonight, I gotta be like, oh baby, no baby. We decided to troll in bronze lobby. We decided to troll in bronze lobby. Yo, it's a rap with BM, she don't want to troll in it. Four? Mona? We decided to troll in bronze lobby. Guys like that too? Dude, instead, they're here, they're here! Do you like that?